Се дигам в небесата. Поначално дойдохме на инвалидна количка, с много трудно ставане, трудно вертикализиране и в продължение на 2 месеца занимание тук, персонала, благодарение на усилията, които положи, я изправиха на крака, раздвижиха я, машините доразвиха този процес, защото тия неща се оказваха взаимосвързани. Каква е балансна позиция? Дръж! Стой! Дръж! Стоп! Да! И пускаш. Браво, Роси! Отлично! Добре. Пускаш надолу. Добре. Пускаш надолу. От коя страна ти е по-трудно? Да, е. Държиш. Сега, с мен качваме така. Хвани тояшката и дръж. Браво! България наистина е на едно от водещите места в Европа, може би до някъде в света, по заболяемост от инсулти. Това е отдавна, то не е нещо ново. Причините за това вероятно са комплексни, аз съм се опитвал да ги анализирам. Ще ме обичаш? Да. Много малка част от българите извършват реалната профилактика, която може да ни предпази от инсулти. Това е редовен контрол на кръвно налягане, на някои други фактори, които са свързани с възможността за получаване на инсулт. Това в България мисля, че е доста занемарено. Мой човек, ще си солидарна с мен. Разбира се. Мама. Ама не се отварят. So cholesterol levels in particular would be important. Blood pressure and high blood pressure in particular is a risk factor for stroke, as is diabetes. And obesity is in turn a risk factor for diabetes, for high blood pressure, and links to high cholesterol. So there's a very clear pathway where preventative strategies and screening of the population for these risk factors and taking steps to address the obesity pandemic are opportunities, really. This is a very comprehensive study, and it just shows that the burden of neurological disease is very substantial globally. And I think it just speaks to the importance of preventative strategies for things like stroke, but also in the area of dementia and neurodegeneration. More investment in research to deeply understand these conditions and develop strategies to treat and prevent them is a real important priority for healthcare systems everywhere.